Perspektiva od sutrin do obet. Рицари без броня. Сега имам честа да представя едно от двете училища в Европа, което е насочено към обработването на камъни, каменоделното училище в Кунино. Тук е директорът му Стефан Стефанов и един от випускниците Филипов. Здравейте, момчета, да кажа. Здравейте. Здравейте. Много ми е драго, че сте тук и че представяме едно училище, което, за което аз съм страшно любопитна. Първо да поздравя моят сътрудник Петко Кралев, че ме насочи към това училище и че ми каза, че го има. Може би към Стефан, нали? Може на ти? Може. И на малки имена? Може. Първо, вие изглеждате като дялани от такъв много хубав здрав български мрамор. Камък. Камък. Добре, да. Камък. Камък. Стефане, всъщност, може би на теб България дължи това, че има каменоделно училище? Най-вероятно е така. Колкото и нескромно да звучи. Добре, разкажи ми тази история. Ти каза, че си го възродил и за да го има до голяма степен. Е имало при това една каменна воля. Да, воля огромна. Да, може би на някои хора няма да му хареса това определение относно моята особа, но действително училището преди 90-та година беше в един разцвет. Особено годините малко преди Втората световна война и малко след. Аз също съм учил там, но когато се върнах след толкова години, първо като преподавател, след това като директор, заварих една разруха и нямаща нищо общо с това, което беше. Значи, обаче остана духа, остана този храм. Храм на красотата, храм на съзидателния труд. Само се включвам, че нашите слушатели могат да видят удивителните неща, които правите. Като снимки от вашата Facebook страница, наистина удивителни неща. Да, благодаря ви. Да. Да, действително, те са удивителни, уникални. И така се сбъдна една моя мечта още от ученическите години да или да оглавявам, или да създам школа, която да възроди красивото и действително истинското в скулптурното изображение, в изделията от камък. И може би случайни неща няма в живота, убеждавам се. Предоставя ми се такава възможност и аз 12 години работя по възраждането на този феникс, наречен каменоделно училище Кунино, защото през всичките години, минавайки през много политически катаклизми и икономически, естествено, училището оцелява по едни или други причини. И то оцелява благодарение на личности. А както известно, личността прави всичко, а не стадото и обществото. Аз искам да има личности в училище, което означава учители, личности, за да възпитават личности. Филипе, ти какво учиш? Имате ли специалности в училището? Да, имаме три специалности. Скулптура, каменоделство и новата специалност актьорско майсторство. Аз съм за 12-ти клас в момента със специалност скулптура. Как се насочи в каменоделното училище? Кой те насочи? Баща ми по-скоро, той е завършил и той в това училище. И покрай него... потомствен. Потомствен, да. И покрай него се запалих за работата с камък, с рисуване, моделиране и така. Тоест, Филип, продължава традицията българската. Българската традиция в каменоделството. Да. Добре, каменоделното училище. Много ми харесва името. Продължаваме след малко да си говорим за това училище, в което като гледам така е нормално да ходиш гол до кръста. Гледам ви снимките. Защо и униформата ви е голи до кръста? Дори зимата, да. Дори зимата, да. Не знам, не ви беше Гюстроден. Кой беше казал, че всъщност е страшно лесно да бъде скулптор, просто трябва да махнеш излишното. Микеланджело. Много е красиво. Добре, продължаваме след малко. Рицари без броня. Говорим се сега за едно уникално училище, каменоделното училище в село Кунино, което обучава скулптори, каменоделци и актьори. Много интересен профил. Директора Стефан Стефанов е тук.
Един от 12-класниците, Филип Филипов, преди малко дори мернах един диплом за първо място от конкурса Млади автори за Филип, така че той не просто випусник, той е много талантливо момче. Добре, пак казах преди малко, някой всъщност е нормално да се ходи при вас на училище гол до кръста. Разкажете как минава един учебен ден в каменоделното училище, господин директоре. Учебният ден по принцип минава по регламент, както във всяко едно училище, но останалата част от учебния ден е извън регламента, която част е чисто творческа. Сега понятието свободно време, шляене по улиците, заведенията и така нататък, и така нататък, при нас не съществува. Стараем се да мотивираме децата, да могат отрано да разберат какво значи съзидание. И за да създадеш нещо от така свикнали хора, хората са свикнали да мислят за камъка като нещо студено, нещо тежко, нещо неприятно, да създадат от него произведение на изкуството или пък, както казал Микеланджело, просто да го съблечат и да му извадят душата навън. Това нещо не може да се научи само от учебните програмки и часове, които се спускат от държавата. С тия часове, които се дават, никакъв професионалист не може да станеш. А за да бъдеш истински професионалист, освен силната мотивация, трябва да имаш и среда, в която да дишаш и да плуваш в тези хубави води. Колко време на ден, ето Филип сега питам, работиш с камъка? То си е чукане по камъка, нали? Да. Това правите. До обяд са ни общо образователните предмети, след обяд специалните и след тях, който има желание, си продължава. Ателетата са отворени за желаещи да работят. Училището отворено не е като другите училища. Училището е отворено 24 часа за тези, които... 24 часа? За... Чакай, 24 часа? Наистина? Не вестника, 24 часа като време. Да. Сигурна съм, че не вестника. 24 часа ателиетата са отворени за вас. Който иска да работи през нощта, нападнал го ангела от камъка и иска да бъде изваден, е там. Страхотни сте, наистина. Добре, какви са успехите на вашите ученици? Сега е момента да се похвалите. Освен Филип, който има такова първо място. Ами... 2006 година на мен ми се наложи да го прехвърли училището към Министерството на културата от Министерството на образованието, защото там тоест беше настъпил момента. Да. И от 2007 година ние на националните младежки конкурси, които ги организира нашето министерство, в раздела скулптура печелим първи, втори награди от възможните три. 2010 година имаше така безпрецедентен случай, спечелихме от трите възможни три награди. Първо, второ и трета. Първо, второ и трето място с стипендии на министъра. Нищо, че казват, че сме на село, т.е. ние не сме на село. Вие сте в планината, където ви е място. Аз вярвам, Лос-Анджелес също е бил в пустинята и било пустиня, но сега е Лос-Анджелес. Така че аз вярвам в съзиданието и че всичко се прави от волята градивната на човека. И всичко е възможно да се направи. Както и това е истина, защото виждаме какво става. Как хората преобразяват света. Мисля, че да, скулптор е такъв човек. Той преобразява. Да. Може би той отнема, той отнема душата и изважда. Душата. Едно различно училище представяме, пак нека да кажа, уникално, едно от двете в Европа, каменоделното училище в село Кунино. Приема продължава, след рекламите ще говорим за това как приемате, какви хора приемате и как те излизат след това от училището, какво изваяват в себе си. Това ще ми го каже Филип, само те подготвим, че с това ще си говорим. 9.25 е добро утро. Рицари без броня. Къде е така?
Говорим се за едно уникално училище не само в България, говорим за контекста дори на Европа. Каменоделното училище в село Кунино, тук е Стефан Стефанов, негов възпитаник, човека, който го е възродил. Филип Филипов от 12-ти клас, който милее сега с едни сериозни сини очи. Сериозни големи мъже, в крайна сметка да вадиш духа на камъка, душата на камъка, сигурно си изисква и сериозен физически труд, както и доста чувствителна душа. Може да е противоречиво, пък е красиво. Сега обаче към директора Стефанов. Всъщност вие продължавате приема все още във вашето училище, нали така? И по трите специалности. Да, върви. Да, върви. Върви, защото защото, както знаем, в България децата силно намаляха, както и населението намаля. Кризата в кавички, защото това не е криза, това е голям проблем. Не от вчера. И тя е свързана с политиката на държавата. Знаем защо. Защото много хора, млади хора, семейство се изнесоха в чужбина заедно с децата си. Да не говорим в цифри, защото ако съобща някои цифри, просто на вашия слушател ще му стане лошо. Това от радиата и медиите, които не казват тъжни истории и не натякват тъжни факти, говорим за алтернативи и възможности. Затова съм ви поканила. Затова говорим за вас в случая. Да. Да. Какви хора приемате и какви хора изваявате на финал? Приемаме едни малки деца, които идват примерно 14 годишни и от тях правим зрели, убедени и майстори. Майстори? Да. Има ли реализация за скулпторите? Аз сега поглеждам Филип, защото голямото питане тук или голямото оплакване винаги е било, че няма място за изкуството. За скулптори има ли място? Как се реализират вашите ученици? Винаги има място. Винаги? 100-200-300%? Да, може повече. Нашите ученици са много изискуеми, защото, казвам, поради тия катаклизми и бъркоти в системата образователната и политическата, се унищожи професионализма във всяка една област. Включително имаше опит да се унищожи в нашия бранш професионализма. И в Кунино, се запази традицията, класическата, за обработката както художествената, така и утилитарната на камъка. И се оказа така, че в България на пръсти се броят хората вече само, които владеят наистина обработката на камък. Тоест не говорим за плочкаджии, не говорим за прочие. Не съм си го и мислила. Прочие преквалифицирани учители по български и сервитьори и автотеникиджи в каменоделци, благодарение на. Няма как да стане. Благодарение на многото центрове, които се създадоха сега в България за преквалификация, което е безумие. Това е в ущърб на нашето училище. Тази година се обадиха най-малко 10 фирми, които казват, че са много яки фирми, искат хора да работят. И аз ги питам, като сте много яки фирми, кой работи в тях? Ами, нямаме кой да работи, затова идваме при вас. Казвам, вие идвате при нас, но вие доведохте ли някое дете, на което да му давате стипендия, и тия 5 години ще минат като 5 дена и вие ще имате високо квалифициран специалист. Тоест, няма я стиковката между работодател, родител и училище. За съжаление е така, но пък при вас се получават стиковки. Я да питам сега, Филип, ти какво ще правиш, като завършиш? Имаш ли идея? И смятам да продължа образованието си в художествена академия и след това се занимавам по специалността си. Скулптор? Да, тук в България нямам намерения за реализация другаде. Усмихвам ти се широко, радвам ти се много. Добре, ако сме ви запалили сега с това, което чухте, с тези двама големи мъже в студиото, във всички смисли го казвам, нали, големи като обем, човек не може да се бори с камък, ако е рехав, като мен, например, аз мога да извая някой пластелинче, какво ми се смееш ме? То пластелинчето стават и каменни неща. Именно, да. Да, да. Ако ви интересува скулптурата, каменоделството и актьорското майсторство, село Кунино, Врачански Балкан, едно красиво място.
24 часа отворени ателиета, твърда вяра, много традиция и голяма школа, това мога да кажа за вас. И голямо братство. И голямо братство. Да. Това бяха Стефан и Филип. Благодаря ви, че ми гостувате. Благодаря на вас. Слушай FM Plus и през мобилния си телефон. FM Plus. Винаги най-добрата музика.